загубихте, ма като че ли не заслужавахте с оглед на показаното на терена, коментара ти? Ами, получи се един много хубав матч. Имаше и футбол, имаше и мъборства и два добри отбора, който направи по-малко грешки. Той ще е дъзнен победител. Така че случи се накрая, нали, последните 10 минути направихме една грешка. Или пък добре, че го направиха Лудогорец и вкараха гол. И имахме при това шанс ние да вкараме гол. Не можахме да се възползваме и се случи при нашите врата. Отново обаче си говорим за съдийски грешки и с всичките ни събеседници тук. Отразиха ли се те на днешния матч, тъй като вие имате претенции за гола, че е бил от засада, а гостите пък имат претенции за дуспа? Не знам, не мога да взимам такива решения, дали има грешки от съдиите, дали няма. Всеки греши. Така че не знам какво да кажа. Има хора, които трябва да помислят върху тези неща, нека те да и съдят, не и футболистите. Има ли умора във вас, тъй като програмата е доста сгъстена, играете през 3-4 дена, сега отново пъща и след няколко дни матч? Ами, нормално да има умора. Натрупват се два матча, сериозни матча, нормално да има умора. Благодаря. Благодаря.